Имаш нужда от промяна и обмисляш смяна на кариерата. Търсиш задълбочено и практическо обучение по дигитален маркетинг, което да носи резултати. Стани част от Digital Pro и направи първата стъпка към твоята успешна маркетинг кариера. Казвам се Стилян Запорожанов и съм един от водещите и най-известни експерти по дигитален маркетинг в страната с над 10 години практически опит и над 10 000 обучени курсисти. В Digital Pro получаваш знанията, уменията, процесите и темплейтите, които експертите използват в своята работа всеки ден. Вече няма нужда да губиш време в търсене на хаотична информация в интернет, защото при нас получаваш ръководства, които да следваш. Digital Pro е онлайн програма, която можеш да гледаш през цялата година, когато и откъдето поискаш. Получаваш моментален достъп до всички курсове, които може да гледаш онлайн 24/7 в удобно за теб време, място и темпо на обучение. Всеки курс е съставен от кратки видеоуроци на запис, които правят обучението ти бързо, приятно и фокусирано. В Digital Pro не губиш време в дълги вечерни лекции с фиксирани дати. Не гледаш дълги и скучни видеозаписи. При нас учиш и правиш изпити, когато поискаш. Нашият гъвкав онлайн формат няма аналог в България. През годините сме помогнали на над 3000 курсиста, които са оценили нашата програма изключително високо. Над 95% от тях споделят, че биха препоръчали програмата на свои приятели и колеги, защото тя наистина носи резултати. Digital Pro промени целия ми живот, споделя Виктория. Очакванията ми се оправдаха напълно, споделя Габриела. Препоръчвам Digital Pro на всички, споделя Марио. Добре дошъл в света на дигиталния маркетинг. Професията, която ти предлага свобода, креативност, иновации и възможности, които не би могъл да намериш друга. Хиляди хора вече ни се довериха, направи го и ти.